И здравейте хора, или всички, които ме гледате. Аз съм TurboGamer и днес реших да ви покажа втория епизод от поредицата Как се прави. В нея аз ще ви покажа, както сте прочели от заглавието, как да си изтеглите GTA San Andreas и MTA San Andreas. Така, MTA, GTA съм сигурен, че знаете какво е. MTA е абсолютно същото, зависи коя искате. Може да е MTA 4, аз ще ви покажа в случая MTA San Andreas. MTA San Andreas или Multi Theft Auto San Andreas е игра абсолютно същата като GTA, но е мултиплеер. Може да играете с приятели и най-различни неща. Какво ми дава тук сетъп е? Нещо добре. Така. Ето линка откъде да си изтеглите. Значи ако искате да си изтеглите MTA, не може да имате без да имате GTA оригиналната. Ето я, от тук можете да си я свалите линка. Ето ще бъде в описанието. И така, теглите си я и разбира се, чакайте само, защото аз си бях теглил една друга. Да, ето я. Отваряте си го, ето тук HLM, значи Hold GTA San Andreas, сетъпвате си го или я ще ви покажа. Отваряте го с Diamond Tools, разбира се, за да може да ви направи диск. Изчаквате. И влизате ето тук. Виждате, че ви е създаден диск. И вие влизате от тук. Сетъпвате си го. Така в папката, която искате да си го инсталирате. След това влизате ето в тази папка Hold. Това е кракът. Копирате ето тези неща, трите за всеки случай, и ги поставяте в папката, в която сте инсталирали играта. Добре, сега влизате в сайтът на MTA, просто пишете MTA, ето как, вижте, ще ви покажа. Пишете просто MTA и влизате в първия сайт, ето MTA и влизате в първия сайт, оригиналния. Натискате Download и изчаквате. Ето я MTA San Andreas. Няма значение коя версия. Най-добре, майче, не съм сигурен, но мисля, че 1.5 е най-добре. Ето, можете да бъдете с всякакви скинове. Тук имате чат, можете в сървърите, които имат плагин да работите, полицията ви гони. Абе, яко си е. Така, ето, почти се изтегли. Така, това е иконката на MTA. Това е на GTA, съм сигурен, че знаете. Да. Натискате един път и изчаквате. Натискате изпълни и натискате Next. Така, тук давате I agree и изчаквате малко, докато ви зареди. Виждате как тук малко бъгва. Изчаквате докато отиде на друга страница. Чакаме. Доста бавно зарежда, но си заслужава. Да, ето. Така, сега тук трябва да ви обясня. Така, ако искате да имате единствено MTA,
натискате Silent and Server. Ако искате да имате само сървър за мата, натискате Server Only. Ето тук, а това не го натискайте. Цютом не го натискайте. Аз давам първото, натискате Next, избирате къде да ви се инсталира. Мисля, че е тук Цютом. И ако искате или си избирате Default или Last Used. И натискате отново Next. Тук отново къде да ви се инсталира. Цъкате Install и иконката на играта ви се появява на това. Отваряте я и играете. Надявам се да съм ви помогнал. Ще се видим в други